на някакви религиозно мотивирани лъжи са успяли да убедят повечето американски лекари да препоръчват обрязването на всички пишлета. Ако някой може да ми прати линк на туториал как се реже манго, ще съм много благодарен. А пропагандата не спира там. Хо-хо, има и още. Временно е вървял и расистска пропаганда, но също и жестока антиимигрантска пропаганда, тъй като европейските християни сме си ал натурал. И нали да може да се различават. Сякаш всички са вървяли по пишки. Дори са станали такива екстремисти по въпроса, че в 1912 година сериозно са тълкували дали подсъдимо това да не си обрязваш синовете. Смята и макар че не е стигнал до закон, е още идва високо препоръчено от Американската медицинска асоциация и до ден днешен е доста успорвано от лекарите в Европа. Любопитно ми е вие какво мислите за тази процедура. Само за последно искам да ви покажа нещо, което току-що забелязах за пакета. Пише Crunchy Nut, not so nutty. Ама са вкусни.